Време е да си поговорим. Паролите и защитата онлайн не са шега работа. Животът ни е там. Ето ги най-ползваните пароли. Моля, не ги ползвайте, всички ги знаят. И да, Ники, парола 123 е също толкова зле. Още повече, в светът на паролите размерът има значение. Вижте колко лесно се разбират слабите пароли. Само с цифри си ГГ. Колкото повече символи ползваш, толкова по-трудно става. Затова ония досадни IT-та ни карат да мислиме сложни пароли. Най-добре е да сме в зеленото с това число. Байден, как се чете това? 700 billion and 1,300 billion. Да, ама много сложно стана, няма да я помня, ще си я запиша. Моля не ги пишете на листчета, тефтерчета, тетрадки и папироси. Добре де, Платон може, защото он е нямал пасворд менеджер. Сигурен съм, че знаете за какво говоря. Всеки втори инфлуенсър ги рекламира. И генерално внимавайте къде влизате онлайн и не кликайте на линковете в имейлите на нигерийския принц.